Оп. Направо. Що не зами малко волана? Шефо, дай ляв и пускай напред. Давай. Дай напред. Няма, как ще го обърна? Голяма звяра. Стефане, той дет искаш да го направиш на булдозерите. Оп! Къде е спрай? Десен, десен. Сега. Стигаш и са захлюпи. Леко сега, с десен, леко с десен. Лекичко, леко. Чакай малко, Шефо, пусни само задното и дай на задно да ти свали задницата. Ще се заклюпи ли те? Стой с колана, защото като гледам как се изправя. Така си добре, ама надясно ще легнеш. Няма да легне, тя ще се качи тук, защото ще му издърпа предницата насам. Браво! Чудесно! Давай сега смело напред. И нагоре. Давай! Тук е нищо, давай! Не е страшно тук, ти мина страшно. Аз съм безстрашен. Знам. Там ли се качваш? Същата работа, ама дай десен. Дай напред. Сега тя ще зави. Тук трябва да ги вкараш в този екстрем на състезанието. Браво!